Здравейте! Вие сте с поредицата първите 12 месеца с Девин Изборна. Аз съм доктор Боряна Георгиева и днес ще разгледаме 10-я месец. Нашият приятел Вели и майка му Снежи са отново с нас, за да ни разкажат какво ново се случва през този период. Очакваме от малкият юнак вече да е доста по-активен. Снежи ще ни каже така ли е. Със сигурност да. Със сигурност да. Ще видим някои нови умения. Надявам се, защото това е време, в което децата започват да се изправят, имат опора на краката и света се разкрива по един нов начин от една различна височина, така че всичко става доста по-интересно. Прибирайте всичко по-нависоко, защото нищо не е в безопасност. Здравей, Снежи! Добре сте дошли с Вели. Той вече започва да играе, което е страхотно. И показва завидна игра с книжките. Виждам, че това му е любим предмет. Определено книжките са нещо много интересно. Здравейте, драги зрители от нас. Все по-не можем да удържаме Вели в кадър на едно място. Той е изключително игрив. Обича книжки, обича да играе с брат си много. С различни хора, за сега все още, слава Богу. Интересни са му, не се плаши? Не се плаши, но в един момент започва да се оглежда за мен. Ако случайно ме види, започва да мрънка. Търси привързаност, търси успокоение от неговия най-любим човек. Да, това е много характерно за децата в тази възраст. Определено има едно по-явно осъзнаване на околния свят, показват предпочитания, често имат любима играчка, любим ритуал преди сън и показват привързаност към един или повече души, които се грижат за тях, както и могат да показват един страх от непознати и са доста по-осъзнати за това какво се случва около тях, когато възрастните говорят. Може да реагира на интонация, може да разбира кога се задава въпрос или кога човек проявява радостна емоция или тъжна или ядосан, съответно и детето да имитира тези емоции. Така е, когато си играем и го видя, че приближава нещо, което не трябва към устата и му направя строга забележка, не в устата и той веднага намръщва, спира и ме поглежда одобрително, очаква одобрението. Или да му се скараш, Разбира доста за тези неща, определено има... на тази възраст обикновено разбират понятието за не и с това е свързано и вече тестването на граници, така че очаквай все повече бели, все повече тестове от негова страна, какво ще му е позволено да направи, какво може да прави в света, в който се намира и в средата, в която е и какво не е позволено. Не се притеснявай да му поставяш граници, за да разбира какво може и какво не може да направи. Разбира се, без наказание и без каране, но с твърдост и внимание към него. Виждам, че доста добре се справя вече изправен. Нека после да видим и как се справя на земята, как ще ти дам съвети как да играе, така че да развива своите двигателни умения. На този етап социалното му и емоционално развитие е съвсем съответно за възрастта. Виждам, че вече имитира, показва жестове, изразява все по-добре своите емоции, кога е щастлив, кога е любопитен, кога е сърдит. Да. И иска и всичко да пипне, доколкото виждам. Иска да пипне навсякъде и вече, когато го гушна така, ако нещо фиксира с поглед и трябва на всяка цена да отиде до там, просто се накланя, докато не стигне. Много упорит в това отношение. Целеустремен. В тази възраст повечето деца успяват и да хванат с върха на палеца и на показалеца малък предмет. Това е част от развитието на фината моторика около тази възраст. Той страхотно сочи с пръст. Няма да те ограничавам. Тук всички играчки са достъпни. Да, в този кабинет можеш всичко да разгледаш. Проявява интереси към животни, доколкото виждам. Хареса си, мисля, че Мечо. Голямия Мечо. Хайде да разгледаме този голям Мечо. Ама този Мечо е по-голям от теб. Я да видим. Може ли да застане до теб? Искаш ли да седнеш заедно с него? Да си поприказват с мечето. Боц по носа. Да, това са очи. Чудесно е вече разпознава отделни части и елементи от лицето. Това също е част от развитието на децата в тази възраст. До една годишна възраст обикновено децата могат да посочват успешно една-две части от тялото. До 18-месечна възраст
най-късно до 2 години повечето части, така че сте на път да ги научите съвсем на време. Да, голям афинитет е към носове, очи, уши. Да. Обича да... Най-интересни са те на мама и тате, така че може да имате неочаквани пръстчета по неочаквани места. Така е. Исках да те попитам как върви храненето, още ли го кърмиш, твърдата храна приема ли, колко хранения оформи вече? С храненията върви доста добре. Вече сме на 3 твърди хранения, така доста сме ги утвърдили. Имат оформени вече 3 основни хранения, така? А в останалото време? В останалото време си е на кърма. Но той не е много хранения още да отнема кърменето. По-скоро му давам още едно кърмене през деня, четвърто, и вечерно време за приспиване и за закуска много рано сутрин. Така че тях не ги броя като отделни хранения, по-скоро като те са на поискване. Те са на поискване и при него е станало навик явно да се приспива с въпреки че не се успива съвсем докато яде, после си заспива, успокоява се, самичък. Абсолютно нормално е в тази възраст да има кърмене преди заспиване или да има 1-2 нощни кърмения. Това е все още очаквано. И ако децата си ги търсят, не бързаме на сила да ги ограничаваме. Ако ги откажат, това също е добре. Детската кухня обикновено предлага 2 основни хранения, едно постно, едно местно и един десерт, като е добре те да бъдат разпределени за обяд, следобедна закуска и вечеря. Точно така правим и ние, Та независимо дали ползвате кухня, дали готвите вкъщи, старайте се да има поне едно местно хранене и едно постно хранене като основно хранене и една закуска, която е добре все още да съдържа млечни, особено ако децата не са кърмени или са отказали вече адаптираното мляко. Не забравяйте, че в този период млечните храни все още са основна хранителна група в менюто на децата и те трябва да са разнообразни и да присъстват в голямо количество, така че сиренето в тази възраст е изключително подходяща храна, кисело мляко, преходно адаптирано мляко, с което могат да се приготвят каши или зърнени храни, например бебешко мюсли, подходящи за възрастта. Би било добре да му се предлагат и 1-2 междинни закуски. Той има следобедна закуска от кухнята, разбира се, но като една междинна закуска след сутрешното кърмене, да речем около 10 часа, зависи кога спи той, може да се предложи пресен плод. Така че той ще експериментира с различни вкусове и текстури, което е доста важно за развитието на мускулите в устата, което подпомага освен по-нататъчното дъвчене на по-груби текстури и развитието на захапката и на челюстта. Ти знаеш по-добре от мен. Така е важно и за проговарянето. Така че можеш да дадеш и няколко съвета за текстури, които на него му предлагаш, които биха били подходящи за развиващата се все още захапка и устната кухина при децата. Най-вече предпочитам да давам така наречените finger foods, да си хваща с ръчичка и да усеща сам плода и зеленчука. Други неща, които за възрастта хем и финната моторика се развива. Например, сини боровинки, просто му ги разрязвам да не са в кръгла форма, за да не задави, да няма опасност от задавяне. Хем хваща пинцетно, хем хапва и опознава границите в устата си. Точно така. Избягваме твърди храни все още, разбира се, съвсем твърди, като тип сухари. Не трябва да се прилагат за сега, защото има опасност както и от задавяне, така и самото дете изпитва неприязън, когато допре до устата нещо много твърдо и остро, като сухар. Предполагам, че и в периода на активен пробив на зъбчета на дентицията, тогава венците са изключително чувствителни и това би било доста неприятно за тях. Ние предпочитаме да заложим на плодове, по-мекички зеленчуци, макар и като текстура. Или на пара. Точно така. Ако са пресни, може краставичка, тя е така хрупкава и достатъчно твърда.
Това, което бих препоръчала е също един банан, само че не е срязан на кръгче, а по дължина на четвъртинки, така че детето да може да хване и да го насочи към устата си. Да. Добре, виждам, че чудесно се справяте с храненето. Предвид намалената честота на кърменето, исках да те попитам как се справяте с водата. Предлагаш ли му достатъчно често? Той възприема ли я? Пие ли с удоволствие вода? Гледам да му предлагам достатъчно често, на час-два, но виждам, че има по-голяма афинитет, когато се храни. Да, това е нормално. Така и с преглъщането му, особено ако е кашата малко по-лепкава или пък самото пюре е по-гъстичко, обича да пие вода по време на хранене и малко след хранене. Той вече си харесва, иска сам да си отваря водата. Но никога не ми отказва. Когато поднеса към устата, никога не ми отказва и гледам така честичко да му предлагам. Да, на често по малко е най-добрата формула определено. Така че Девин Изворна виждаме любима и на него и е подходящ пътник в ежедневието с деца, защото състава е оптимален за детския организъм, който тепърва се развива. Особено тази разфасовка пък ни е най-любима, защото е изключително удобна и той много добре се справя с пиенето от нея. Да, ти спомена, че когато сте навън, много често я използвате. Явно и вкъщи той си търси и тази форма. Той си познава шишетата вече. Чудесно е това. Също така бих искала да ти напомня сега в студените месеци, в които слънцегреенето е в доста по-малко часове от денонощието, да не забравяме и профилактиката на рахит с витамин D. Ако не сте започнали, силно съветвам отново да я подновите за тези от вас, които са спряли през летните месеци. За децата под 1 годишна възраст, освен ако педиатър не е препоръчал друго, профилактиката се провежда през цялата година с 400-500 единици витамин D, но дозата се определя индивидуално от вашия педиатър. Така че напомням, ежедневно по 1 капка, нека ви стане като навик, сутрин след закуска или когато на теб ти е удобно. В повечето форми на витамин D са под формата на капки, има и спрейове, което е удобно за теб, но нека да има регулярна профилактика, за да осигурим правилното развитие на опорно-двигателния апарат и да не забравяме, че витамин D и също така и метаболит участва в изключително много биохимични процеси в организма, подпомага действието на имунната система, така че изключително важен за детското развитие. Честно казано, аз прилагам един трик за витамин D. Вечерно време преди да легнем, на четката му за зъби капвам, защото той винаги усмуква много сериозно пастата, която разбира се е подходяща за преглъщане. В този ред на мисли е време също да вметна, че освен на хигиената на зъбчетата, е важно да подберете и пастата, с която почиствате зъбчетата. Тя не трябва да съдържа флуор. Трябва да е подходяща за дечица, които са не можещи да изплюят, както са нашите бебенца. Поне до 3-4 годишна възраст не трябва да се съдържа флуор, поради натрупването в организма и в костите и зъбите. Не е подходящо в тази възраст. Да. На Вели вече му е изключително удоволствие да играе на коленца, много обича да застава по този начин и съответно с неща на височината на ръчичките му да успява така да достига играчки. Това е чудесно упражнение, с което децата укрепват мускулите на краката и на таза. В 10-тия месец голяма част от децата могат да стоят изправени с опора или да се задържат за кратко самостоятелно, без да са опряни никъде. Някои дори правят опити за първи крачки. Това умение ще се усъвършенства и в следващите месеци ще наблюдавате как детето използва по-големи мебели, най-често диван или спалня, които имат дължина, за да правят крачки настрани. Това е изключително важно умение, което предполага последващото самостоятелно ходене и ви съветвам да осигурите достатъчно време и възможност за детето да упражнява тези умения.
Ето тази височина е перфектна за Вели да играе на колене и когато искаме малко да потренираме изправения стоеж, можеш да местиш играчките на по-голяма височина. Можеш да направиш вкъщи с диван, с един футьол или такава масичка, дори с детска маса за активен център. Можеш да разиграеш един кът, в който детето да има различна височина, различни играчки, които да привличат интереса на различните места и това ще го стимулира да се придвижва от едното място на друго. Разбира се, първоначално с помощ и в последствие това ще е основата и на първите стъпки, а в повечето случаи децата са готови, когато се задържат така изправени, след това сами, почти без никаква помощ, да успеят да седнат на пода. Когато детето е усвоило изправения стоеж, обикновено това се случва преди децата да могат да сядат. Първо се научават да се набират и да се изправят. Полезно упражнение е да местите играчките, които са им интересни, от голямата височина надолу, така че то да бъде стимулирано да седне. С достатъчно упражнения детето ще задържа едната ръчичка на височина, а с другата ще се опитва да слезе на пода. Разбира се, в началото ще имат нужда от доста помощ и подкрепа, докато постепенно го правят съвсем успешно и сами. Когато детето вече е усвоило набирането и самостоятелното изправяне по мебели, но е в фазата, в която не може да слезе само, първоначално може да се наложи да го подпомагате, като сложите ръцете си отстрани на таза му и му покажете, моделирате движението, как само да слезе. След достатъчно повторения ще забележите, че детето се опитва и само да го прави. Не се притеснявайте, ако първоначално тупва директно по дупе, така се учат. Давайте похвали, децата обичат да им се казва браво. Разбира се, не за всяко най-дребно нещо, но ги насърчавайте. Вече на тази възраст те осъзнават кога им се дава позитивна обратна връзка, така че похвалите определено работят за това да запазите тяхното любопитство и желание да пробват нови начини за придвижване. Той все повече започва да разбира, когато му казвам някакви неща от типа на да не си слага нещо в устата, пък когато... Разбира команди, а пък когато направи нещо и го похваля, понякога дори започва да пляска само с ръчички. Вели, браво! Вели, браво! Сега пляскаме върху камиона, но детето на тази възраст отговаря на името си, както видяхме, и да, обича похвалите, пляска с ръце, може и сам да се хвали, което е изключително сладко. Все повече проследява моите движения и предмети, когато премествам разни неща, опитва се да имитира действия. Също това, което мога да се похваля, че правя, е от време на време да го оставям самичък да се заиграва. Разбира се, под го проследявам, да. но така не ме търси. Оставям го с играчките и няма нон-стоп търсене от негова страна да има контакт с някой. Това е изключително важно за изграждането на фокуса на детето. Разбира се, всяко дете има индивидуален толеранс към това да играе и да остане само, но това, което бих те посъветвала, е когато детето прояви интерес към нещо и се заиграе, да не го прекъсваш. Изключително важно е за фокуса на детето. Колко си любвилен! Също така в тази възраст повечето деца преминават през различни статични положения, както виждаме при него. Понякога знаят вече, когато предмет се скрие, че той не изчезва и почва да го търсят дори да е зад гърба им и да посягат за него. Друго умение в този период, както споменахме и в предишното видео, лазането е основен метод за придвижване във възрастта между 7 и 9 месечна възраст, а от 10 месечна до 16 месечна възраст децата се набират, изправят и стоят самостоятелно. Както виждаш, има широк диапазон за тези умения, така че всяко дете, давайте му възможност за спонтанно развитие, всяко дете се развива с собствена скорост. Важното е да осигурите подходяща среда и пак напомням, не ограничавайте
оставяйте децата твърде дълго в така наречените контейнери, т.е. в бънджи, в люлка, в количка. Нека да има време за спонтанна игра така на пода, на равна повърхност, която е обезопасена, както и вече на различни нива, което да стимулира децата да се набират по мебели и да се изправят самостоятелно. Това са изключително важни стъпки, за да осигурите прогреса към самостоятелно ходене. Това беше всичко от нас за този месец. Виждаме, че вече Вели е едно пораснало, съзнателно дете, което излиза от бебешкия си период. Има собствени предпочитания, обича да се запознава с хора, така че предполагам, че ще имате забавни предстоящи празници. Да, определено ще бъде така. Сега ще наблюдаваме близкото му контактуване с познати и непознати покрай празниците. Ще бъде много забавен период, както за нас, надявам се, така и за децата. Вярвам, че ще ви е много забавно да проследите неговите реакции и какви нови умения придобива, особено срещайки се с нови лица или с близки, които по-рядко вижда. Сега е период, в който обичат да имитират и научават нови неща, така че ви пожелаваме светли празници с подаръци, страхотни детски емоции и ви очакваме отново за следващият епизод, в който ще проследим развитието на бебето в 11-тия месец. Последвайте ни в нашите канали в социалните мрежи. До скоро! До скоро!